Искам да споделя с вас очарованието си от една българска брокерска фирма за имоти. Имах проблем с продажбата на един имот, който някъде 6-7 месеца беше непродаваем, докато не се свързах с българската фирма на имоти Premium New Home. Млад, енергичен екип, който светкавично реагира на това и само за 20 на дена имотът бе продаден, при това на много изгодна цена за самия мен. Не след дълго, след като финализирахме сделката, ми се обажда един приятел от Гърция по телефона, искайки да инвестира в България, купувайки имот. Веднага го свързах с Premium New Home, които също реагираха светкавично очудващо, при което той стана доволен, както и аз, получавайки комисион от 1300 лева. Така че възползвайте се от услугите на Premium New Home.